Да видим, следващия двобой. Време да влезнем и в категорията 91 кг на категорията. Представителя на София Запад ще буксира в синия тъгъл. Виждаме и да излиза представителя на Железен Пазарджик. Доста представители има от Пазарджик. Началото е дадено за първи рунд. Опитва дясно куше сега тук представителя на София Запад. Иде се напрегат сега. По-нисък е неговия противник от него. Две кушета сега тук за създателя на синята гъл. Отново куша. Ляв десен. И отново десен сега тук за създателя на синята гъл. Бърви напред, представители на София Запад. Дясно куше сега тук за Пенев. Това ще бъде нокдаун. Есико не остава до края на първи рунд. Видяхме и нокдаун на сметката на Йордан Георгиев от Железен Пазарджик. Трябва на този рунд. Начало на втори рунд. Опитва ляв десен тук Йордан Георгиев. Ето и серията от апрекът и кушета за Пенев. Не виждаме почти никакъв бокс от страна на Йордан Георгиев. Железен Пазарджик. Ето и сега апрекът и кушета не закъсняха за представители на София Запад. Това ще бъде втори нокдаун. Даже не си прави труда рефера да го отбравя, направо прекрати срещата. Пенев ще бъде победител в този двобой. Аз като правя господин Вячеслав Николов, изпълнителен директор на Българска федерация бокс, да връчи наградата. Здравейте, господин спортсмен, спортсмен, чакайте.
Аплодисменти са за представителя на София Запад. Чакаме да видим и следващия двубой от вечерта. Господин Никола ще се навърта на две страни. Ще бъдете на близко, благодарим. Ние продължаваме нататък към следващата среща. Тя е между Александър Мал. Александър Малъв в синята гъл ще буксира този двубой. И в червената гъл, и Ивелин Иванов от ОЦВ. Него е потигнал в червената гол, вечна лига. Трябва напетиво с ляв прав. Давай, пъдалява, дай! Опитва десен прав тук Киво. Добре, добре! Ляв десен сега за Иво отново. Ляв клон, ляв клон! Добре! Десен прав кара тук Киво. Лявото куша пробва. При опит за ляв право в трупа на Александър. Добре, добре! Де съм прав сега тук за Александър. Трябва да пред сега Иво тук със серия от удари. Замахва с ляво куше тук, но не можа да оцеля своя противник. Дай ляв клон, брат! Ляв! Ето сега няколко удара, които вкара право в главата на своя противник. 10 секунди остават до края на този първи рунд. Опит за ляв десен сега на Александър. Това беше непозволен удар и края на този рунд. Начало на втори рунд, уважаеми зрители. Валеви прави тук на Александър. Тръгва напред и със същото Иво вкара и десен само че. Добре, добре. Хубаво, Данко, благодаря ти. Падна гумата на създателя от от червената гъл. Айде, чао, бъде, не си ми. Отново е подобена играта. Тръгва напред тук Иво отново. И ляво куше сега видяхме право в главата на неговия противник. Намахват тук и двамата създатели.
Тъба напред отново Иво тук с няколко прави удара. Като някои от тях влязаха. Ето сега е десен прав. Дясно куше сега обаче вкара Александър. Но бъде засещат отново с десен прав от страна на Иво. Няколко удара точно видяхме от страна представителят на червената гъл. Край на втори рунд. Начало на трети рунд, уважаеми зрители. Начало на трети финален рунд. Който е последен. Тези е прав сега тук за представителя от червената гъл. Ляво куше и десен прав и точно един десен прав, който попадна точно в главата на създателят от синята гъл. Трябва напред, по-активни определено е противникът от червената гъл. Ето още някои удари тук, които попаднаха точно в главата. Опита се да върне атаката Александър, но отново падна гумата на някой от боксорите, на кой? Да, този в червената гъл. Ето и ляв десен сега отново тук за... Ой, още един ляв десен за Иво. Опитва тук десен прав Александър. Още малко остава до края на този рунд и двубой. Ето го и виналния гонг. Да видим победителят. Слав Николов ще връчи наградата. Председател на Българска федерация бокс. Победителят е в червената гъл. Той ще получи наградата. Здравейте, казвам се Константин Николов, треньор съм в Боен клуб Левски София, главен треньор. Специалността ми е бразилско жиу-джитсу и граплинг. Нашия клуб е създаден през 2012 година. Основател на клуба е Любомир Костадинов. Покровител, меценат, инициатор на много инициативи за името Свято Левски. В момента какви успехи има? Успехите са ни много за последните 5-6 години. Многобройни успехи на международни състезания, на републикански шампионати в България, но ще спомена само последните. Даниел Илиев е носител на пояса на SFC6. Състезание Гала вечерта се проведе на 13 януари в зала Арена Армеец. В категория до 84 кг. А Стилян Георгиев спечели европейското злато в категория до 94 кг на европейското първенство по бразилско жиу-джитсу, което всяка година се провежда в Лисабон от 15 до 21 януари. Така че това са едни от най-ценните ни медали и най-пресните. Какви са ви амбициите за развитието на клуба? Амбициите ни за развитието на клуба са такива в момента.
се готвим за световния шампионат по бразилско джиу-джитсу, който ще проведе в Щатите. Амбициите са само напред и нагоре. Нито капка страх, нито капка страх, нито крачка назад. Амбициите са ни само напред и нагоре. Призовавам всички млади хора да дойдат, да тренират. Спорт изгражда не само физика, спорт изгражда характер и дисциплина. Днешното събитие под мотото не на агресията по стадионите, футболните мачове. Смятате ли, че подобни инициативи ще намалят агресията по време на мачове сред гидки? Което е голям проблем. Да, определено смятаме, че подобни инициативи, подобни гала вечери и така нататък ще помогнат. Ще помогнат да спрем футболното хулиганство, агресията, насилието, наркотиците. Нека тази енергия младите хора да насочат правилната настройка. Да опозотворим, както се казва. Благодаря ви, успех. Ден се отправя с този темпова вече към следващата категория 91+. 91+ следващата категория. Борислав Чакъров в синята лава. Борислав Чакъров, очакваме да излезе в синята роля, ето го имало. Червеня. Емилян Тодоров. Чакаме да излезе на ринга. И двамата състезатели са вече на ринга. Тръгва напред е тук Тодоров. Ляво куше и десен прав. Валери десен тук за Борислав Чакъров. Връща отново лаче ляво куше и десен прав Тодоров. Смеля гада сега тук Борислав Чакъров. Ляво куше и десен прав тук в опит за Тодоров и десен отново в кара. Сега атака на представителят. В синята гъл. Видим какво още ще покажа до края на този рунд. Тук не е пуснал да е, беше обхванал до въгъла Борислав Чакъров, своя противник. Края на този рунд. Начало на втори рунд. Ляво куше и десен прав тук за Тодоров. Тръгва напред сега Чакъров. Разменят си селия от удари тук двамата създателя. Ляво куше и десен прав отново тук за Тодоров. Панят са в клинч двамата създателя. Да,
Чаква сега тук. Не бърза. Вляво куше и десен прав за Чакъров. Трябва обаче напред веднага след това Туров. Нанесаха се няколко тежки удара двамата създателя. Те се секунди остава до края на втори рунд. И ето го и края на рунда. Още един доста енергичен втори рунд. Секундарни бъдат. Успяха да се върнат си ниска. Чувствата да минаме в третия финал. Третия и последен рунд, уважаеми зрителя. Опитва десен прав тук Чакъров. Още ляв десен сега обаче е му. Отново ляв десен за му. Няма много удари тук. Диша тежко вече и двамата състателя. Ето сега нищо не прави Чакъров тук, когато той е близко до въжетата, неговия противник. Опънава е лявата се ръка тук, Владислав Чакъров. Опитва дясно куше сега тук Чакъров. Де се напрекат, опитва сега и ляво куше. Емо. Е, 10 секунди остава до края на рунда. Гласува се тук Чакъров, също него е противник. Вкара един десен прав там. И край на този матч. Победител е Борислав Чакъров от синия тъгъл. И така да се насочим към следващия двубой. Добра битка беше. Ние се отправяме към следващата среща в категория 91+. Тя е между Иван Петров от боксов клуб Левски в синята гора. Иван Петров от боксов клуб Левски ще е боксера в синята гора. Вчера Георги Димитров от Нови Искър. Mm-hmm.
Да видим какво ще ни покажат двамата състезателя. Леви прави сега тук за Иван Петров. Тъга напред обаче Георги Димитров. Тежка категория се, дваната за задиля. Не припомням. Замахва дяско ще тук Георги. Много ляв прав тук за Иван. И десен последен. Защо атаката тук Георги Димитров. Много тъгва с ляв прав. Сега обаче десен за Георги. Последно зяско ще, което не оцеля. Атака е сега на Георги Димитров. Край на този рунд. Начало на втория рунд. Георги Димитров тръгва напред, не чака с серия от удари. Дяско ще сега обаче тук на Иван Петров. Държат се двамата създателя. Валиви десен. Връща атаката веднага обаче Георги. Дяско ще за Иван Петров. Ляво куше връща сега Георги Димитров тук. Изчакват сега тук двамата създателя. Ляв прав. Ляв десен сега за Георги Димитров. Падна гумата на състезателя в синият ъгъл. Подновена е играта. Опитва десен прав в трупа тук Георги Димитров. Отново десен прав. Сега връща атаката Иван Петров. Разменят се удари тук. Ето и няколко удара от страна Георги Димитров. И гонга ударен за края на втори рунд. Отново тръгва напред Георги Димитров с няколко прави удара. Сега удари от страна на Иван Петров. Отново са фанати тук в клинч тваната с зателя. Тръгва напред сега тук Георги Димитров. Поизмориха се двамата създателя. Доста често се хващат в клинч. Ляво куше. Сега на Иван. И десен прав. Много десен прав. Върви напред тук Георги Димитров, но по-точно чудо бяха за Иван.
Петров. Ляв десен сега за Жоро. Ляв кошери за правеща Иван Петров. Още няколко секунди остава до края на този двубой. Валеви прави тук на Иван Петров. И десен в скачка назад. И ударен е гонга. Край на този двубой. Видим и решението на съдничните стадии. Иван Петров е победител в този двубой. Полисменти за двамата зрители.